Здравейте, здравейте! Започва нова седмица. Това е България в 60 минути. Аз съм Мариана Векилска. Понеделник е 22 януари. И започвам с добра новина за международно признание на български циркови артисти. Няма по-престижна награда от Златен клоун в Монте-Карло. Тази година е 46-тия фестивал, но той е много специален, защото се навършват 50 години от създаването на фестивала и 100 години от рождението на принц Рение. А именно той основава този фестивал. Сестри Колев, нека да ги видим на цял екран, които са дъщери на цирковите артисти Милчо Колев и Джилда Вулканели, както и семейство Цветомира Кирилова и Елви Серани взимат Златен клоун. А това е най-престижната циркова награда в света. И България се гордее. Продължава историята на българския цирк. Имаме само един златен клоун до сега и той е получен през 80-те години на трупа Първанови. Честити да са призьорите, още малко да ги погледаме. А ето какво ще видите в днешното издание на България в 60 минути. Объркване в график остави ученици без транспорт до домовете им. Добре, някаква засечка се получи. Хора протестираха заради неремонтирани пътища в Северозапада. Това също е тема, която разказваме днес и следим. А днес екипите ни са в Шумен, Бойчиновци, Асеновград, Бургас, Търговище, Благоевград, Варна, село Черешово, село Беласица също. Наживо предават Ники Решинов, Деси Малинова, Дани Цекова и Йорданка Бакалска. Имаме на линия в момента Ники и Дани. Здравейте, колеги. Ники, най-напред към теб. Здравейте, включваме се от Асеновград, където след минути ще ви разкажем за поредни фрапиращи случаи на зверство над безстопанствени животни. Проблем, който от години остава нерешен, но подробностите след малко. Да, и на този фон ще разкажем и история за добротата и верността на едно куче. И към теб, Дани, сега. Здравей. Здравейте. Включваме се в Балкана, над Петричкото село Беласица. Това, което виждате зад мен, е входа на една мелница, но не каква да е, а 100 годишна воденица, в която продължава все още да се мели брашно. Много интересно място ни води днес. Дани, започваме. Хората от Монтанската община Бойчиновци се вдигнаха на протест заради непълноценно според тях усвоени средства по Европроект за голям ремонт на инфраструктурата в района. Те искат пълен отчет от местната власт, както и решаване на дългогодишни битови проблеми. Припомням, че Европейската прокуратура разследва потенциална злоупотреба с евросредства по проекта, който е бил осъществен там, а подробностите разказва кореспондентът ни Светлин Балкански. Нескопосано наредени бордюри, тънък или изобщо никакъв асфалт, отворени шахти и много-много недовършени ремонти. Така ли са инвестирани 5 милиона лева европейски средства през последните години, питат се хората от община Бойчиновци. Къде са парите? Определено нещо не се направи и нещо не се промени в този регион. Ние потъваме тотално. Ние в момента сме на дъното, а много малко остава, за да стигнем под дъното и да като си дигнем главата да гледаме нагоре дъното. Въпреки неоснователната забрана за протест от общината и минусовите температури, над 150 души от няколко населени места в общината се събраха в квартал Госта, за да изразят недоволството си. Сами виждате състоянието на пътя, виждате какво се случва. Още по-зле от както беше. Видно е за всички нас. Трагедия. Път се не прави, колите си разбиваме. Колко стана? 2 години вече. В
края на миналата година кабинетите на кмета и заместник кмета на община Бойчиновци са обискирани от полиция и европрокурори по разследване за недовършени ремонти, въпреки многократно удължаваният краен срок. Днес протестиращите и медии на крака отидоха в общината, но им беше отказана среща с представител на местната власт. Село Охрид е само на няколко километра от Бойчиновци. Хората там са уморени да чакат ремонта на пътя и моста над река Бутуния да приключи. Състоянието им е толкова отчаиващо окаяно, че човек сякаш влиза в друг свят. Това циментът съм дал 1000 лева. Знаеш, те тук 1000 лева да направят тротуар. Това не е моя работа. Това е работа на общината и на тия къде бутна път. Специалистите нямат надежда, че скоро лунния пейзаж ще се промени. Вариантът е единия, който е много дълъг и много така съмнителен, общината да обсъди изпълнителя и да си поиска парите обратно. Втория вариант е общината да потърси възможност за държавна помощ и държавата да я подпомогне, макар че тогава пък няма да е справедливо. Така че това са вариантите и третия вариант е със собствени средства, общината да си довърши ремонта. А проблемите на хората тук не се изчерпват с разрушени пътища и тротуари. В няколко от населените места от години нямат достъп до питейна вода от чешмите си. Нямат вода, карат с водоноски и това е от години. Я плащаме за питейна вода, а карат с водоноски от Монтана вода, защото извора има арсен в него, откриха преди няколко години. Многократните ни опити да получим отговори от общината удариха на камък. Местната власт обаче дължи отчет и обяснение не само на разследващите, а преди всичко на хората. Точно така, защото мисията на властта, изобщо не само местната, която и да е власт, е да обслужва човешкия, гражданския интерес. И при положение, че това има работата на тези хора от местната власт, те са длъжни, не е въпрос на желание и на пожелание, длъжни са да излязат пред хората, чийто интерес би трябвало да обслужват и да дадат обяснение. А иначе от вариантите, които чухме в репортажа, най-основния, трябва да подчертая, е, че там има нужда от сериозно разследване и от сериозни мерки след резултатите от разследването. За това кой е виновен, къде са отишли парите, как е направен ремонта и всъщност кой участва, ако има нещо задкулисно и някаква злоупотреба, кой участва в тази злоупотреба, защото може да се окаже, че са повече от една страна участниците. Сега към Пловдив, откъдето идват много тревожни новини. Прокуратурата проверява сигнал за мъртви кучета. Става въпрос за Асеновград. Случаите на отровени бездомни животни в квартал Запад са се увеличили. За това алармират граждани, които настояват за съдействие от съответните компетентни органи. Хората са сезирали отдел екология към община Асеновград, но твърдят, че няма никаква реакция. В същото време, заради разхвърляне на много места отрова, вече има загинали и домашни кучета. Ники Решинов сега предава на живота Асеновград. Ники. Здравей, Мариана. Взимам повод от предишния репортаж, защото и тук много гневни хора са се събрали, недоволни от това, че не получават адекватни отговори от общинската власт. Неведнъж сме ви сигнализирали за разпръсната отрова около контейнери, блокове, дори фрапиращи случаи около детски площадки, в близост до която се намираме ние и в близост до която са поредните тежки инциденти на отровени безстопанствени кучета и котки в община Асеновград, в квартал Запад, в който ние се намираме. Сигурно си спомнеш, преди 2 години срещнахме зрителите с Жаклина Планич, която тогава така даде сигналната червена лампа, че тук се отровят кучета, че и няма достатъчна адекватна грижа за безстопанствените животни. Промениха ли се нещата и в каква посока? Щом сте тук и толкова много хора, може би задавам риторичен въпрос. Да, здравейте. Ми, както виждате, нещата не са се променили. Тази практика продължава и до днес. Даже, съжаление, случаите се зачестяват. Има домашни и безстопанствени отровени кучета, немалък брой. За съжаление, не получихме адекватни отговори от общината, нали, дали е направена даже аутопсия, не знаем. Каква е точно отровата? Защо тази отрова така свободно се продава по магазините? Нали, всеки може да я закупи, всеки може да я ползва. Как смятате? Това ли е начинът, който общината, бездействайки, не поемайки твърд тон, е начинът, който избират за справяне на проблема с безстопанствените кучета? Едва ли отнемането на живот е решение на проблем? То това е просто... Това е живот. Няма значение човек-куче, нали? Но проблем за безстопанствените кучета има, нали? Има, да.
на 100%. Кажете ни вие, какво очаквате да се направи, да предприемат компетентните органи, защото вие сте загрижени за тези кучета, иземвате, т.е. съвсем доброволно функцията и работата на общината, но едно гладно, болно, безстопанствено куче днес, утре може да е опасно за вас, за вашите деца. Здравейте, преди да започна да говоря, само искам да кажа, че говоря като член на НПО Дай Лапа. Това, което трябва да направи община Асеноград и това, което трябва да се прави по принцип, и всъщност това е единствения хуманен и законен начин за намаляване на популацията на безстопанствените животни, това е чрез масова кастрация. Трябва животните да се кастрират, трябва да се провеждат кастрационни кампании, трябва да има поощрения, които насърчават хората за това нещо. Трябва също така да се повиши контрола и събираемостта на таксите за домашните животни, които са, има си регистри, които са регистрирани, за да може по този начин да се следят нещата. Поредните фрапиращи случаи от средата на месец януари, в какво се изразявахте? Ами всъщност, миналата седмица беше разпръсната отрова тук, силна отрова. Даже има хора, които са пострадали живо. Може да попитате тях. Има доста смъртни случаи на животни. Да, Мариана, между другото, преди това включване тук имаше доста емоционални моменти. Хората буквално идваха с сълзи, за да участват в това включване. Така е случая с Таня. Като собственик на домашно куче, искрено ви съчувствам. Вашето домашно куче, което не е безстопанствено, не сте го изхвърлили на улицата, като много други граждани, е загинало, защото е вкусило от отровата, разпръсната за тези, които са нямали късмета на вашето куче да имат стопанин. Точно така и на много места, за съжаление, защото тук минах и го носих на ръце, като разбрах, че има хвърлена отрова. Отивам пред нашия вход, който е най-последния. Имаме там друга площадка, пущам го там да може да се изходи. И това става за секунди. За секунди. Беше много болезнено. За секунди кучето ми почна да се мъчи, да му излиза пяна, да се гърчи. Пробвахме с... Жената даже изтича до аптеката. Много ми помогна. Какво ви казват от общината? Оказват ли съдействие? От общината никакво съдействие. Абсолютно никакво. Тук бяха с колите. Снимаха тук. Аз като се прибирах от работа, имаше едно умряло котенце, отровено, и котенци. Дойдаха от общината, снимаха ги и казаха, че в понеделника ще дойдат да ги приберат. Ама какво съдействие? Аз даже мисля, не мисля, има много постове във Фейсбук, си бях публикувала и там се говори, че даже може да е платено от общината на човек да извърши такова нещо. Не, това са неща, които трудно биха били доказани. Нека да дадем един добър пример на едно кученце, което някога е било изхвърлено на улицата, но е намерило своя стопанин, който се грижи за него, плаща неговите данъци. Да, регистрирана в общината, 14 години се грижа вече за кучето. Тя е доста възрастна. На 15 години ще стане скоро. От общината ни заявиха, че за последната година са кастрирани 130 кучета. Те са върнати обратно на местата, на които са били намерени. Такава е законовата практика, която те ни цитираха. Хората тук казват, че са не повече от 70 в града. Това адекватни мерки ли са според вас? За мен не са адекватни мерки, щом продължават да случват тези неща. Виждате и слушате хората за какво говорят, за какво става въпрос. Това са от години, а това проблем не е. 2-3 месеца от 4-5 години. Колко чест е проблема и сериозен ли е наистина? Ама как да не, съвсем сериозно ви го казваме това нещо, защото ние непрекъснато се занимаваме с животинки. От улицата нямаме възможност, нали, да приберем вкъщи. Водим ги на лекари, обезпаразитяваме, лекуваме, какво ли не, храним ги. И ако ви кажа, значи това е масова система. Милата година ли колко беше тук, пак има кученца, е както този човек го гледа, но много ги хвърлят на улицата и идват тук при нас, раждат и като видят, че ги храниме. Миналата година една майка беше нещо като тази Golden Retriever, беше кученцето майката. С 6 животинки ги намериха долу в улицата, хвърлени там, отровени. Асеновград е най-големият извън областен град. С 10 секунди има ли нужда от приют спешна? Има, да. Има нужда от приют, има нужда от не само масова кастрация, а и задължителна кастрация.
А от община Асеновград заявиха, бяха поканени, разбира се, тук представители на отдел екология или на общинската администрация, който и да решат те, но те отказаха да дойдат тук на място, да се срещнат с нас и с хората и да обяснят какви мерки са предприели с мотива, че тече прокурорска проверка. Днес хора от квартала отново са викани в полицията и прокуратурата да дадат информацията, с която разполагат по последните фрапиращи случаи. От общината заявиха, че ще оповестят какви конкретни мерки предприемат едва след като прокуратурата си свърши работата, а до тогава работят по екологичното законодателство за безстопанствените животни. В един случай тук наистина напрежението расте, защото хората са притеснени, че се сипят отрови и тровят животни в града. Да, хората са загрижени за това, че се случват убийства, независимо дали убиваш... Щом отнемаш нечий живот, независимо дали е на животно или на човек, се превръщаш в убиец. Ники, благодаря ти за това пряко включване. Лошото е, че това, което показваме сега и показваме редовно в нашето предаване, тъй като милеем за това да се спазват правилата, милеем за това да се проявява човещина, съчувствие, да не сме изроди и убийци, а да сме хора. Това е симптом. Тези случаи са симптоми. Те са резултат от липсата на мерки от местната власт и липсата, очевидно, и на политика в по-малките населени места, защото в големите градове проблемът до някъде грубо погледнато би могло да се каже, че е решен, но липсва политика, липсва воля, липсват пари, явно не се разчитат бюджетите така, че да има средства да са заложени в тях за решаването на този толкова сериозен проблем. Убийствата, които хората извършват над животни, които преди това са изоставили и са помогнали на тези животни да се размножат безконтролно, като не са взели мерки. Ние оставяме въпроса отворен. Това е огромен проблем, защото е израз на липсата на човещина, липсата на морал и липсата на ценностна система в обществото ни. Липсват и наказания, очевидно, за такъв тип престъпления. И продължаваме да работим в посока на това да се сложи край на всичко това, което виждаме. Сега продължаваме към Шумен с инцидент, който разбуни духовете там. 12 ученици чакаха повече от час студена януарска вечер редовният транспорт от училище до домовете им. Автобусът така и не дошъл. Те били извозени всъщност няколко часа по-късно, но за случая ни сигнализира майка на деветокласник. Община Шумен проверява детайлите, но вече е ясно, че заради размествания в графиците на шофьорите въпросния ден, курсът е бил пропуснат в графика на автобусите. Както всяка вечер след училище, 12 деца се отправят към мястото, откъдето ги взима училищния автобус. След доста време чакане търсят помощ от пазача на паркинга. Той се свързва с шофьори, които обслужват курса. Двамата шофьори, които са цитирани в сигнала, че са разговаряли с охранителя, за тях работният ден е бил приключил, те са били в домовете си. Автобусът е трябвало да тръгне в 19.30 часа към селата Дибиче Вътреще, но се оказва, че във въпросния ден такъв курс не е предвиден и децата продължават да стоят на улицата. До 8.15 резултат няма. Те звънят отново, като четирма от Дибич са се прибрали с родителите си. Моят син съответно остава тук, за да е съпричастен с деца, които няма кой да ги прибере. И остават на улицата един вид, тъй като от две трещи няма със сигурност кой да дойде. И освен него още трички за Дибич, които пътуват. Продължават да чакат към 8.20, ако не се лъжа. Прозвъняват пак и им казват, че не две коли, ами бушти им изпратят. Накрая децата са превозени благополучно. Директорът на средното училище Сава Доброплодни научава за ситуацията от учениците си. Казаха ми, просто автобуса закъсня, чакахме го, малко постудувахме, малко поговорихме и после казаха, че след като някой се обадил на някого, не можаха да ме визират никой конкретно, дошъл е автобуса и се прибрали.
От община Шумен, която отговаря за ученическия транспорт, проверяват случая. Разпитани са трима от шофьорите, охранителя, който е бил на смяна, и става ясно, че във въпросния ден се наложило преразпределение на маршрутите и така този курс бил пропуснат в графика, затова и не бил направен. Заместник кметът Светла Станкова обещава изясняване на неприятния инцидент. Не отричам, че е сериозно това, че деца са били забравени. Не толерираме подобно поведение и това ви уверявам, че най-вероятно ще има взети санкции за това. До 7 дни ще бъдат изяснени всички подробности по случая. В рубриката «Приемно време» днес отиваме в Бургас и влизаме в приемното време на местния кмет. Разбира се, преди това ще чуем и проблемите, които поставят на масата, образно казано, жителите на Бургас. Елиана Цанова разказва. Бургас е един от най-бързо развиващите се градове в страната. През последните години бяха изградени множество паркинги, както и се облагородиха междублоковите пространства. Според местните жители обаче, паркоместата не достигат, особено в кварталите в близост до центъра. О, голям кошмар е. Зоната се разширява, синята зона. Ще обхвани по-голяма част, но има твърде пренаселени райони просто. Няма. Трябва да се помисли за многоетажни паркинги. На първо време трябва да уредят всички улици в града, дето се казва. И трябва да помисли за тези коли, защото вече е много претоварено положението. Някои от кварталите майките с детски колички споделят, че част от тротуарите са разбити, а придвижването по тях е трудно. Из центъра не толкова, обаче из комплексите е доста трудно на места. Доста са потрошени, трудно се преминава като цяло и високи бордюри на места. Хубава е тази улица, но като влезем и в джобче малко настрани, на така, виждат се неуредиците. Но общо взето ние сме доволни от града си. Младите родители питат за повече възможности за детски площадки, разходки на деца, разбира се, ремонт и възстановяване на уличната пътна мрежа, проблеми свързани с замърсяването, проблеми свързани с осигуряването на паркоместа, така че в новия бюджет сме заложили средства както за изграждането на етажни паркинги, така и за проектирането на нови, които следващата година да бъдем изградени. Хубав ни е града, да, уреден е, няма проблеми. Някои от жителите в Бургас се оплакват и от лошо качество на въздуха. Града смятам, че е чист, но за въздуха смятам, че не е чист, защото аз също страдам от алергия, откакто живея тук в Бургас от може би 20 години. А пък детето ми е на 12 години. Това, което забелязвам и при другите, е, че така също имат алергии, затруднения с дишането или астма и такива заболявания. В рамката на бюджета на община Бургас са предвидени средства за чиста околна среда и опазване на климата. Започване изграждането на трета клетка за смесени битови отпадъци с нова инсталация за RDF на територията на общинското ни депо. Подобряване качеството на атмосферния въздух чрез подмяна на старите отоплителни уреди с нови екологосъобразни форми на отопление домакинства, която ще обхване територията на цялата община. Кметът на община Бургас допълни, че в рамката на новия бюджет са осигурени средства за детско здравеопазване, социални програми, свързани с деца и възрастни хора, както и за изграждане на нови училища и нови детски градини. Предстои и строителство на нова детска болница, която е един от най-важните проекти в морския град. Ето какво още ще видите до края на предаването. Разказваме сърцераздирателната история на едно куче, което дава пример за доброта и вярност. След бабин ден е време и за дядов ден. Ще видите къде къпат и защо къпат дядовците на селската чешма, разбира се. И сега, както казах, продължаваме с един пример за доброта и мирно съществуване, което ни дава едно куче. Той е пазителят на един мост Търговище. Припознал е мястото за свой дом и всеки ден застава като сфинкс в началото на моста и посреща и изпраща хората, които преминават. За българският Хачико разказват Герасим Герасимов и екип. Мост
Мостът над река Врана свързва двете части на града и е много оживен. Близо е до началото на централния площад и до булеварда, по който минават стотици коли и хора. Всяка сутрин едно куче стои неподвижно в началото му, сякаш изпълнява важна житейска мисия. Кръстих кучето полковника, защото когато го видях за първи път, стоеше на моста, самичък, така като пазител. Но асоциацията, която направих, беше романа на Маркес «Няма кой да пише на полковника». Защото просто наистина някаква самота излучваше това куче като друг роман на Маркес. И ми е любим този полковник. Полковникът застава на поста си всяка сутрин между 7:30 и 8 часа, в пиковия час за пешеходци и коли. Въпросното куче съм го виждала поне стотина пъти, изключително добронамерено и контактно и винаги пресича на пешеходната пътека. И имам чувството, че то някого чака от тази страна на реката. Тротуара и на моста съм го засичала много пъти. Също съм виждала добронамерени хора, които с нещо го хранят. Също съм виждала деца и възрастни, които го галят. И също съм виждала хора, които като че ли придружава от едната до другата страна на въпросната пешеходна пътека, но рядко се задържа на отсрещната страна към центъра, по-скоро е около реката. Пешеходци и шофьори са свикнали с присъствието на полковника и уважително го изчакват да пресече. Няма случай да е проявил агресия. На мен също не ми е посягало. Не смятам, че е лошо животно. Не мога да кажа, че напада хора. Кучето е маркирано като бездомно, а ветеринари предполагат, че някога е било домашно и има запазени навици от тогава. В определен момент кучето се е изградило навици, хората, които са около него и които преминават редовно да му дават храна. И по този начин самото куче да пази самия регион или да опознава региона около моста като негова територия, в която той получава и храна, получава внимание, получава вода. Обикновено на този мост или на това място минават едни и същи хора по едно и също време. По същия начин кучето има вариант да се привържи към тях, да ги запомни като физиономия и да е предразположено към тях. Може би някой ден пазителят на моста ще намери нов стопанин, към когото да проявява верността си. А може би ще остане на поста си и ще дарява безмълвно доброта и другарство на всеки минувач. След малко в България в 60 минути се включват на живо Деси Малинова и Дани Цекова. Здравейте! Деси, най-напред към теб и темата ти днес. Здравей, Мария. Здравей, Мариана. Днес търсим отговор на въпроса, трябва ли да се върнат полигоните за кандидата, шофьорите и курсистите и в какъв вариант? Дани, към теб. Здравей. Здравей, Мариана. Ми има преки включвания, които ни карат да се гордеем. Точно това, така се чувствам и аз днес от Варненската математическа гимназия, за да ти покажа. Ето, два златни медала. Един е от ученическата олимпиада в Куала-Лумпур, а другия от олимпиадата в Казахстан. Повече за нашите златни момчета и момичета след малко. Да, още повече, че освен за варненските математици и физици, ще разкажем и за бургаските. Изобщо умници са българските математици и физици. Благодаря ви и продължаваме след малко. Полигоните за безопасно шофиране трябва да станат част от подготовката на бъдещите шофьори. Това каза преди дни министър на транспорта и съобщенията Георги Гвоздейков. Има ли все още полигони? Ползват ли се те и трябва ли да се върнат като част от обучението на бъдещите шофьори? Деси Малинова сега търси мнението на специалисти и обикновени хора. Деси. Да, ние днес попитахме Мариана, обикновените хора, шофьори и не само шофьори, трябва ли да се върнат полигоните? Разбира се, те не са на мнение и не са специалисти да кажат точно в каква форма, но това ще разберем малко по-късно в включването. Но нека първо да видим какво казаха самите шофьори. Редно е и задължително е да се разкрият отново полигоните, да. За да има, нали, все пак някакъв ефект от тези полигони, да. И предполагам, че ще има не само градското кормуване, извън градското, а и там на место, фактически. Защото там се поставят различни препятствия, да,
които трябва да се преодоляват, докато това го няма по пътищата. Лично аз не виждам как може да стане във връзка с новите пазарни и други взаимоотношения, свързани с терени, интереси, липсата на достатъчно общинска земя и така нататък. Проблема обаче ще възникне с това, как през останалото време, когато не се провеждат там такива тренировъчни действия, как ще се оперира на тия полигони, дали няма да се превърнат в места за дрифтове и за надбягвания. Дори и те, с които са вече преклонна възраст, не е лошо и те да минат там, да, съответно, там след 70 години, да минат, за да се опреснат, нали, познанията. Така, господин Бързаков, като автоинструктор и член на АКАП, може ли да кажете всъщност това съкращение какво означава? Асоциацията на квалифицираните автомобилисти на България. Така, мнението на обикновените граждани е, че трябва да се върнат полигоните. Ние виждаме, че в момента се намираме на един такъв полигон, в който вие също обучавате вашите курсисти, но що се отнася до това какви трябва да изглеждат полигоните, може ли да кажете вашия опит? Така, като начало трябва да кажа, че идеята на цялото това нещо за полигоните е обучението да бъде разделено на две фази. Първата фаза, която в момента се осъществява, и втората фаза, която ще бъде така наречените нови полигони за рисково шофиране. Или иначе казано, когато автомобилът излезе от сцепление, когато се получи аквапланик на пътя, когато се получи някаква рискова ситуация, в която бъдещите млади водачи не са готови да предприемат действие, за да я сведат до минимум случаите, в които се получава ПТП в такава ситуация, да могат да ги отработят тези неща на такъв полигон, след това да бъдат пуснати да карат в движението при останалите автомобили. Като се има в предвид, че полигона е една безопасна среда за шофиране и тези неща могат да се отработят по безопасен начин, без да има пострадали. Това, разбира се, в едно обозримо бъдеще, господин Бързаков, да има такива модерни полигони. Тези полигони, на които виждаме и сега в момента край Благоевград, който го използвате и вие и вашите колеги, вие го пригаждате да може да използват към момента. Какво правите на него? Значи идеята на този полигон в момента е да си дойдем с курсистите, да ги научим да потеглят, да спират, да превключват предавки, да задържат определена скорост с автомобила. Началните захождания за паркиране на естакадата също така, да имат някакво базисно ниво, на което да се стъпи след като влезем в градски условия. Какво е вашето мнение? Трябва ли да ги има в този вариант полигоните или трябва да бъдат от тези новите, модерни, съвремени, за които споменахте? В този вариант полигоните е хубаво да ги има, защото в самото начало, когато започваш да обучаваш един кандидат, ти няма как да го пуснеш директно в градски условия да шофира. Хубаво е да дойде на едно такова място, където на спокойствие да му се обясни, да му се покаже, той самия да пробва, да изгаси колата, как се казва, няколко пъти, но сам да придобие вече рефлекса за това как се прави маневра, как се завива, как се спира, как се потегля. Всяко едно от нещата, което е нужно вече за градското управление на автомобила. Вие ще ни покажете с вашата курсистка Ради, която в момента кара шофьорските курсове, но може би след малко накрая на нашето пряко включване, за да кажем, такива полигони, за които споменавате и казвате, в България няма все още, но могат да се направят по искането на министъра на транспорта. Има ли обаче в другите държави такива? Може ли да черпим опит от тях? В почти всички държави, членки на Европейския съюз, има такива. Най-близкият пример е Сърбия, която е близка до нас. Дори в Сърбия има такива полигони, които са направени по такъв начин, че автомобилът влиза, провежда си обучението, на излизане се заплаща, те са платени изцяло от държавата, са направени, финансирани и всичко се е под контрол на държавата. Значи и при нас може да се случи едни такива полигони да има, на които да се обучават курсистите, а дали ще се изписват на тях, вече отделен въпрос. Разбира се, че може да се случи и при нас, като тук е момента да подчертаем, че идеята за тези полигони е шофьорите да излизат максимално подготвени на пътя. Това е самата идея на всичко, което се опитваме да правим.
Може би и тук идва и тънкия момент. Всъщност, когато вие ги обучавате тук, те пък не са в реална среда, когато отпред, отзад има автомобил, има камери. Тук може би по-лесно, или? Значи аз казах и преди това, като ви го казах. Тук идеята е да се сложи едно базово ниво, на което да може да стъпим, когато влезем в градски условия. В градски условия, естествено, е много по-добре там да ги учим вече да паркират, защото всяка кола паркира по различен начин. Има големи магазини с големи паркинги, на които вече можем да ги караме те сами да си избират място, на което да искат да паркират. Както и на самия изпит след това, изпитващия може да им зададе място, на което да паркират. Идеята е те да свикват с трафика и с многото автомобили и между тях да могат да паркират, а не тук на един пуст празен полигон, където няма никакво натоварване за курсиста и за бъдещия водач. Значи, с едно изречение, идеята е да има полигони, но те да бъдат като в реалната среда с всичките трудности и настилка, които могат да съществуват на пътя. Точно така. Добре, може ли да ни покажете сега вашата курсистка, как минава така наречената естакада? Това беше едно от най-трудните, ако не се лъжа, едно време за изпитващите и за курсистите? Ами, не бих казал, че е най-трудното, но да, трудно е, защото колата трябва да се задържи на полусъединител и по този начин да се потегли, но ето, дори при тази ситуация, това ще е пак една примерна ситуация, защото в градски условия тук нямаме нито такава натовареност? Нито натовареност, нито коли, нито пешеходци, нито някакви знаци за предимство. Просто имаме на някакво бетонно съоръжение, на което трябва да ви покажа за какво служи този съединител и как тя може да го използва. Ами нека да го видим тогава с Ради. Нека да го видим и това ще е финала. Благодаря ви, докъдето ни стигне времето, за да видим вашата курсистка как се справя в крайна сметка, как се справи с ръчната и с съединителя. Това, което можем да видим можеш и което ще да покаже пуснеш и оператора Иван Терзиев, защото в случая е много важно. Много е важно, разбира се, тя да усети и своите възможности, не в реална среда, както се каза, не на пътя, когато вече е излезнала. Все пак да ги има тези полигони. Дали те ще станат факт след време, ще разберем, когато, разбира се, това се случи и е одобрено както и от Министерството на транспорта, така и когато се случи. Да видим какво ще заходи тук колата сега и как ще направи тази девойка, която, както знаем, е около 18 години, 17 и години 9 месеца, когато вече има право да се яви на кандидат шофьорски курсове. И сега ще ни демонстрира как може да се изкачи на съединител, на полусъединител. Ето сега в момента ни показва доколко ще се справи. Какво точно ни обяснява, може да каже само шофьора. Със сигурност не го прави за първи път. Повторението е майка на знанието и това е извода. Полигони трябва да има. Със сигурност обаче трябва да бъдат много по-сложни от един обикновен асфалтиран път като този. Да, защото това е що за полигон. То е като една добре отъпкана поляна някъде в планината. Иначе наистина няма спор от нуждата от полигони. Защото това, което виждаме точно в момента зад Деси Малинова, се случва на входовете и изходите на моловете, например, на големите търговски центрове. Когато има опашка да излезеш от мола, кола след една след друга се нареждат и ти се налага да спреш ей така под наклон. И когато тръгваш, особено ако не си с автоматично предаване, а си с ръчна скорост, тогава можеш да изпуснеш от контрол колата и тя да удари този човек за теб. И не са само тези рисковите ситуации, които се създават, ако не си тренирал на полигон. Например, при паркирането, което основно се учи поне в началото на полигон, ако не си минал полигон, какво се случва? Влизаш в някаква малка уличка, тръгваш да паркираш между колите и предната и задната кола ще пострадат и ще се превърнат в опитни мишчици за теб и за твоето паркиране. Липсата на опит при паркирането. Продължаваме нататък с рубриката ни «Нашите деца», с които се гордеем. И за
За целта отправяме поглед към изключително успешните младежи на математическата гимназия Доктор Петър Берон във Варна. Нашите деца са сред най-талантливите и най-умните, можем да го кажем с основание. Има и доказателство. И това са медалите и високите отличия, които те печелят на престижни международни състезания. Ще струва си да споменем имената на някои от тях. С златен медал от Световната математическа олимпиада в Куала-Лумпур се завърна възпитаникът на гимназията Дамян Накев. Миналата седмица друг възпитаник на учебното заведение, Веселин Маркович, спечели пък злато на престижната международна Жълтиковска олимпиада, която се провежда в Алмати вече 20 години. Отборът ни в Казахстан се представи повече от успешно. Дани Цекова сега ни среща с тези изключителни деца и техните преподаватели. Дани, заповядай, слушаме те с удоволствие. Точно така, Мариана, няколко пъти ти каза, талантливи деца, талантливи, това е факт, но таланта без много упоритост, хъс и труд, всъщност не знам дали би донесъл такъв успех, каквито имат учениците. Тук сега ти започна с представането на двама от медалистите, така да кажа, с Веселин, който е до мен, на неговия медал ти показах. Сега, здравей, Веселине, кажи ни сега много голям успех, какво се крие за този успех и твой златен медал в Казахстан. Здравейте! Мога да кажа, че един голям успех като този не се е постигал днес за утре. Действително трябват години подготовка. Аз всъщност се състезавам по информатика още от четвърти клас. И голям принос мога да кажа, че освен денонощното решаване на задачи, стои училището, нашите учители, специални благодарности на моята госпожа Юлия Димитрова по информатика искам да отправя. И мога да кажа, че за да се постигне такъв успех, действително трябва човек да е много упорит. Твой златен медал е факт. Какви други успехи имаш ти? През изминалата календарна година се класирах в националните отбори по математика и информатика. Мога да кажа всъщност, че това са най-големите успехи, които съм имал до момента, защото в националния отбор по математика влизат шестимата най-добри в страната, до 12-ти клас включително. Аз към момента на класирането си бях 10-ти клас. В националния отбор по информатика влизат 4-ма човека. Тоест, всъщност аз успях едва в 10-ти клас да постигна нещо, което състезателите купнят да изпитат един път, дори един път 12-ти класници да се класират в националния отбор. Заедно с теб бяха на това състезание Петър Петров и Добромир, а те са с сребро, нали така? С бронзови медали. С бронзови медали. Да. Добре, другия път сребро и злато. Сега, Петър, кажи ни твоето представане, кое беше най-трудното, кои бяха, примерно, да кажем, най-големите ни конкуренти? Да, здравейте. На тази международна олимпиада участват към 700 участника от 16 различни държави, като са доста силна конкуренция и нивото е като повечето престижни и международни олимпиади и се изисква така доста задълбочено решаване на задачи, поне по физика, дисциплината, в която аз се състезавам. Имаше първо теоретична част 4 часа и после експериментална част още 3 часа. Само сега, преди да продължим с всички други тук ученици, които са с медали, с добри участия, ще погледнем за кратко към Бургас, където всъщност от природо-математическата им гимназия там има 4 ученици, които се завърнаха с пълен комплект медали. Колко струва златния медал? Ще разберем от разказа на Еляна Цанова. Нека видим. Всред първи е Ангел Христов от природо-математическата гимназия в Бургас. 11-класникът има златен медал по математика от Жълтиковската олимпиада в Казахстан, в която участват 286 от най-добрите математици в света. За 2 дни Ангел решава по 3 задачи в продължение на 4 часа и половина. Не намира отговора на една от тях и не успява да получи максималните 7 точки. Много логическо мислене. И от време на време много теория. Задачата, за която аз говоря, беше много трудна геометрия, която аз трябваше да опиша както трябва. Трябваше да съобразя много технически детайли, на които да обърна внимание. Аз
не го направих достатъчно добре. Но достатъчно, за да вземе златен медал. Ангел се гордее и с бронз от Международната олимпиада по математика в Япония. Всеки път, когато спечеля такава награда, имам самочувствието да си кажа, добре, значи мога и още. Работа до малките часове на нощта в продължение на години полага и Петко Лазаров, за да спечели сребърен медал по математика. Първо трябва да се направи пълно решение, което понякога отнема няколко страници въобще да се напише. Един от дните мисля, че бях предал 7 листа за проверка. С сребърен медал се прибира от Казахстан и Ванеса Калинкова, която определя като най-голямо предизвикателство на това състезание умението да се концентрираш. Бяхме в доста голяма зала с много хора. Сигурно към 100 човека бяхме в тази зала. Но от друга страна това е добре, защото всички тези хора сме в едни и същи условия, решаваме задачите. Направление физика. Георги Костадинов печели бронз. Състезанието, в което участват 200 души, включва теоретичен и експериментален модул. Втората ни задача беше от астрофизика, третата ни задача беше от геометрична оптика. От различни дялове се дава един проблем, нали, който трябва да се разреши, да се получи някаква крайна формула. Специално тази олимпиада държи наистина едно забележително високо ниво. Децата са наистина невероятни, но това е плод на многото усилия, които са полагали системно през годините и това е просто, така да се каже, венец. Независимо от цвета на медалите, това са златните деца на Бургас и на България. С техните успехи се гордеем. Това, което чухме от Бургас, че много труд, много безсънни нощи и голяма концентрация трябва на такива състезания, така ли е, да ми каже Добромир? О, да, със сигурност трябва голяма концентрация и железни нерви, защото напрежението е голямо. Кажи ми за себе си, от кога и как реши пък точно с математика да се занимаваш? От малък ли така изведнъж? От малък ми е много интересно да смятам всякакви най-различни неща. От втори клас започнах да се състезавам по математика, а от пети постъпих в школата по информатика към математическата гимназия и не съм спирал, защото за мен решаването на задачи не е работа, а по-скоро удоволствие. Чудесно да се чуе така от млади хора. Константин сега и Диан да ми кажат пък за техните си проекти, което освен на математиката, освен успехите в състезанието, много интересно ми се стори, кажи. Ами, освен информатиката и математиката, двамата с Диан се занимаваме с научно-изследователска дейност в сферата на изкуствения интелект, като аз наскоро публикувах първата си статия, а той може да поясни за неговите успехи. Каква беше твоята статия? Статията се задълбава в архитектурата на невронните мрежи и се опитва да направи по-добра такава, която досега не е правена. Кажи сега за теб, защо реши пък точно към изкуствения интелект да се насочиш? Ами защото това е една много нова сфера, където може да се правят много нови неща и ми хареса да опитам. Съответно успя да се класирам да участвам на състезанието на Европейския съюз на млади учени. И понеже ни остава много време, а сега Емона, кажи ни, единствена дама, какво искаш, към астрономията ли се насочваш? Ами да, искам да стана професионален астроном в бъдеще. Пожелавам ти да откриваш само хубави неща, не астероиди. Сега отиваме и към Диан Накев, който има големите успехи в Куала-Лумпур. Кажи ни как се постигат такива успехи? Такива успехи със сигурност се постигат с много труд и решаване на задачи. Разбира се, тук в училище посвещавам голяма част от успеха си и много се радвам на такива успехи. Ти си само 8-ми клас, нали така? Какво ти пръсти от тук нататък? Имаш ли си мечти? Какво искаш да постигнеш, освен да ставаш по-добър и по-добър? Нямам желание да спирам, но също и все още нямам предпочитана професия или място, където желая да уча в бъдеще. Ами ето, можем да кажем, че пък това остава като задача на преподавателите тук и екипа на математическата гимназия във Варна. Ето такива ученици да имат бъдеще, да отиват на хубави места и да прославят страната ни, защо не е на много, много, много високо световно ниво, Мариана. Да, именно там да творят, да работят и да тласкат целият ход на човечеството напред. Дани, благодаря ти. Сега се насочваме на северо-исток към руснското село Черешово, където днес отпразнуваха Дядов ден. Това е единственото място в България, където преди близо половин век мъжете от селото просто решили да празнуват на пук на бабин ден. А традицията отново е свързана с вярванията и нареченията за здраве и плодородие. Дядов ден в Черешово се ражда по идея на местните зевзеци Дамян Хаджийски и Милчо Станчев.
Хрумнало им да си направят собствен празник в отговор на бабин ден, на който само жените се забавляват и пренебрегват мъжете си. Двамата на бабин ден, като изгоните тогава, мъжи се пускат на бабин ден и те в кръчмата. Абе, ни пръщат да спретнем утре един дядов ден на пук на бабите. И тук там се разчува на другата година, след бабин ден, веднага дядов ден. Тогава беше по-дълго беше атмосферата. Значи се правиш нещо като общо събрание, на кого му се отелила кралата, колко родице са родили. Като четен доклад имаш нещо и тогава се почва с офрата. Традициите започва с пиени, продължава с пиени, завършва с пиени без биони. Новосъздадените традиции побелявали в началото дядов ден да се отбелязва само от мъжете в Черешово, но след 1990 година се превръща в празник на цялото село. Шествието тръгна от центъра на Черешово и се отправи към къщата на избрания за дядо на селото. Този път с почетната титла бе удостоен 66-годишният Валентин Петров. А дядото, който се похвали с двама внука и една внучка, се беше погрежил да посрещне подобаващо своите гости. Роден съм в село Черешово, Кореняк. И празника, който е създаден в годината, която аз съм се родил. 1957 година. Това е почет към старите поколения, които са го създали и да придадем на следващото поколение след нас, да може да се развива. Дядото на селото вече е помислил и в тази посока, като е създал в дома си своеобразен музей, който разказва за предците му, дошли от Балкана в началото на миналия век. Някои от историите обаче запазва в тайна, като например. Има ли нещо, което дядо знае, а баба не знае? При всички случаи. При всички случаи. Да. И какво може да е? Имате и баба, ще го разбере сега, ако му кажа. Ние не може да издаваме държавни тайни. След краткото прекъсване, дядото беше понесен към каруцата, а тя беше водена от друг важен участник в празника. Как се казва магарето? Веска, винаги, всяка година, с магари се вози дядото. А шествието се отправи към чешмата, където Валентин Петров беше изкъпан за здраве. Празникът завърши където започна, в центъра на селото, с хоро, на което без страх от студа се включиха и млади и стари. Отиваме сега в Петричкото село Беласица, в една воденица, която е на повече от един век. А интересното е, че в нея все още се мели брашно. Тя е действаща. Дани Бакалска е там, за да ни я покаже и да ни разкаже историята. И Дани, здравей! Здравейте отново от Петричкото село Беласица. Наистина намираме се на едно страхотно място, като излезнало от приказките. Честно казано, аз останах искрено учудена, че все още се намират такива места от миналия век, продължаващи все още да функционират, пазещи историята и традицията на родния край, съхранявайки памета, но и продължавайки все още да действат. Собственика на тази воденица, да го наречем воденичарият, правилно ли ще бъде, Георги Балджиев е тук до нас и той ще ни разкаже малко повече подробности като начало. Да започнем от там. Разкажете ни каква е историята на мястото, на което се намираме. В момента се намираме, както казахте, в село Беласица, община Петрич, на място на моя пра-пра-дядо Трайко Балджиев, който е построил воденицата. В момента пред нас е воденица и мелница. Воденица, защото се подава, се меле чрез вода, а мелница с ток. Едно време не е имало ток и се е мляло на воденица с вода. Воденицата е построена през периода 1870-1890 година, като документите са изработени за воденицата, за узаконяване на воденицата от Караламбов, инженер Караламбов от Благоевград, тогава Горна Джумая, през 1889 година. В региона тук, към настоящия момент, ако се върнем, това е единствената действаща воденица, нали така? В момента тя е единствената действаща воденица и тя никога не е спирала да не работи. С един изключител, един период
50-51 година, когато семейството е интернирано. За този период нямаме информация. През другото време воденицата е постоянно действаща, когато има вода, естествено, като се захранва от дере. Пълноводието на дерето обикновено е периода март-септември месец. И тъй като няма клиент, който да е върнат, да не му е извършена услугата направа на брашно, сме направили и мелница, когато няма вода, мелеме на мелницата, така че услугата се извършва. А всъщност да споменем само, че за съжаление в момента не може да покажем как става задвижването на колелото с вода, тъй като добивът към настоящия момент е много малък, но за сметка на това пък функционира другата част, която се задвижва с ток. В предварителния разговор ми разказахте доста интересни неща относно воденичния камък, който всъщност виждаме. Да, воденичния камък върти обратно на часовниковата стрелка. Така е направена воденицата, че той се задвижва обратно на часовниковата стрелка. Много от хората искат брашното да им се прави на воденица и ние винаги се стремим, когато има вода, на воденица да се мелее. Периода 90-91 година, когато в магазините почти нямаше хранителни стоки, тук се мелеше денонощно и двете воденици работиха. Хората си правеха различни ястия, хляб, зелници и тем подобни. И брашното става много хубаво. В момента, както казахте, дебита е много малък, почти нулев, да кажем. Има вода малко, но не е достатъчно за да задвижи камъка. Затова ще покажем, когато няма вода, как на мелницата произвеждаме брашно. А това ще го покажем след малко, обаче на мен ми стана интересно, като казахте, 90-те години не е имало хляб по магазините. Сега имаме хляб по магазините, но въпреки това идват хора тук при вас. Какви хора идват при вас? Обикновено възрастните хора са по... искат старо на воденицата направено брашно. Докато младите не са толкова заинтересовани, но те пък от любопитство почнаха да идват, да гледат, да се интересуват как е било, какво е било едно време. Така че воденицата ще продължава да се поддържа за поколенията, да се интересуват, да видят какво е било едно време, как е сега. Нека всъщност да видим и ние. Хайде да ни направите една демонстрация, да ни покажете как всъщност функционира, какво се прави, може би оттам. Ей, сега ще вземем житото. Така. Да започнем оттам. Какво количество жито е необходимо, за какво количество след това да излезе брашно от него? Колкото жито поставим, толкова килограма брашно получаваме. Един килограм жито, един килограм. Килограм брашно. А колко време отнема за този един килограм да работи воденицата? 10 килограма половин час. 10 килограма се смиля за около половин час. Изсипваме житото тук в камбара и пущаме воденицата. Сега ще видите. Хайде да видиме. Сложна е системата, както виждате. Идват нововъведения. За това мелене взимаме на 10 кг, взимаме една паничка, 1 кг. Уим се казва, за това, че го смилям. Сега ще нагласим воденицата. Оператора не може да влезе да ни покаже. Разкажете ни какво се случва. В момента житото, камъните се задвижиха. И воденицата започва да меле. В зависимост каква разфасовка искаме, по-едра или по-ситна, камъка се вдига и се сваля. Ето брашното, идеално брашно, като го натиснеш, това показва, че е меко, бляно. Може да се прави и по-едро, и по-ситно. Ето, готово за баница, може да си капнеш, няма нищо, не е отробно. А всъщност вкуса по-различен ли е? Вкуса е идеален. В момента... По-различен от този в магазина, по-добър предполагам. Да, да. Ами, това беше от нас за сега. Както виждате, за съжаление, баница все още нямаме готова, но пък всеки, който иска и който има желание, може да дойде тук на място, да си смели сам брашно, след което да си направи и някакво тестено изделие. Така, което... както са го правили преди един век нашите предци. Което няма да има равно по вкус и по качество, защото друго си е да си видиш житото, да си смелиш сам брашното и да си изпечеш нещо от това брашно след това. Много по-качествено и гарантирано знаеш какво има вътре.
Ето, че отидохме накрая и в действаща истинска мелница. Няма друго такова предаване. Разделяме се с пожелания за хубава вечер и много успешна седмица. До утре!